Присъствието на американски военни сили в Черно море остава засилено, особено след атентатите в Париж. Това увери командващият 6-ти американски вице-адмирал, който е държава. Джеймс Фордо осъди остро терористичните атаки в френската столица. Визитата му е в рамките на плана за двустранно Майката дойде. Майката дойде да си види момчето. Жоре, ела тук, ела. Жоре. Ефективна система за връщане на мигрантите, които настанят убежище сред първостепенните задачи на сигурността на държавите членки на Съюза. Изявлението е на вътрешен министър на Европа трябва да се откаже от политиката на добре. Дай, айде, дай. Това ще става за така наречените горещи точки, които ще се разпределят бежанците според капацитета на държавите. Припомням, че в края на септември германски... Ела тук, Жоре. Виж. Виж къде, Жоре. Виж. Айде. Европа трябва да се откаже от предпочитането и да се върне към корените. Справянето с тероризма и миграцията. Какво е това? Акордеон? Дай го. Върховенството на закона е над всяка религия. Жоре. Какво има там? Не. Дай го. Айде, добре, айде. Скъсай го, айде. Скъсай, да нямам зарядно. Ей, че си, ама... Лошо момченце. Не, Жоре. Не. Пусни го. Така. Не. Жоре. Не се пипа това. Не. И какво стана сега? Като не можеш да си играеш и се сърдиш. Остави го това сега. Остави го. Не е моето момче. Всичко е не. Намери си някаква безопасна игра, моля те. Не. Всичко е не. Не. И душичко. Ела. Какво има сега? Не можеш да си играеш с всичко, моето момче. Не можеш с всичко да си играеш. Остави го това кабелче. Чакай. Не. Хайде да си играем с тия работи, виж. Виж ги какви са хубави, чисти неща. Хайде. Така. Браво на детето. Голяма търговска верига. До сега задълженията му са били